Възможно ли е приложението на толкова голям брой ваксини да претовари имунната система на детето? Основната задача на имунната система е именно тази. От момента на раждането му да предпази детето в отговорната ежедневна борба с хиляди микроби, с които детето е в контакт ежедневно. Както отбелязва един лекар, да се тревожиш за прекалено голям брой ваксини е като да се притесняваш от напръсни вода, докато плуваш в морето или океана. На ден нашият организъм се среща с поне 10 000 антигена, а в същото време общия брой на антигените във всички ваксини, които се поставят на бебето през първата година от живота му, не е повече от 60. За сравнение ще спомена, че преди години, когато прилагахме целоклетъчна коклюшна ваксина, само тя съдържаше 3000 антигена, а съвременните популярни коклюшни ваксини съдържат едва 2-3 антигена, така че за претоварване на имунната система чрез ваксини е просто несериозно да говорим.